Айде, колеги, на здраве, аз като най-възрастен, да ви кажа на здраве. Здраве. Честит, ма то не е лъжа, че си най-възрастен. Честит юбилей на телевизията, нали? Три години в ефира. Фен ТВ. Музика, музика и още музика. Българското сега и завинаги. Фен зона. Чоп, чоп, мюзик. 6 години Фен ТВ. Станете част от най-голямото клубно турне със звездите на Фен ТВ. 13 града и любимите ви изпълнители. Десет години Фен ТВ. Твоята музика. Ти? Кажи сега, за интересно ти сега кажи за телевизор. Ти си най-възрастния на масата, обаче Алисия мисля, че е от най-много време в Фен ТВ, да. Нали да, така? Да, даже направо не ми се иска да казвам колко много години. Няма значение. Да кажем, не, че е още от преди раждането на Фен ТВ. Да, вие... Така че тя, да, след това Радостина. Да, всички, виж как сме се наредили. Така че тя може да, да каже е. Най-много неща. Да. Море на сред село, чешма шарина, течеше вода студена. Край чешма, мома, убава. Дай да видим сега хубавите и лошите страни за всичките тези 10 години. Лошите, ако имал съм ги изтрила, но предимно съм запомнила телевизията с хубавите моменти. Аз спомням, когато стартира тя, тогава беше, се въртеше моята песен «Палиш ме». Това е една емблематична песен за мен, която хората, с която хората реално ме запомниха най-много. И аз бях малък, като ти бях фен. Ти беше малък, да. Обаче искам да ти кажа, че благодарение на телевизията, всъщност, ние всичките, които сме на масата, станахме доста популярни, защото това е начинът, по който нашите песни, нашите клипове стигат до хората. Палиш, палиш твоето тяло, щом го погалиш. Галиш, галиш устните, така ги палиш. Галиш, галиш ме сърцето, щом му се вричаш. Палиш, палиш всичко в мен, щом ме обичаш. Палиш, палиш. 10 години Фен ТВ. Твоята музика. Аз се чуда сега вече, като има толкова много интернет. Нали? Насякъде има най-различни интернет издания, фейсбуци. Мислите ли, че телевизията все още помага толкова много на нашата музика? Аз мисля, че помага, защото в крайна сметка, когато някой от нас пусне нов клип, той го пуска първо по телевизията и оттам нататък се сваля в интернет и в смисъл има много повече популярност по този начин, отколкото ако пуснеш един клип в интернет без да обявиш, че е пуснат този клип. Добре, да, помага. Според мен интернет помага на телевизията. Да. Вие с Ваня, двамата живеете, двамата водите, двамата пеете. Постъпи ми за малко, за мъничко. Хайде да не живе с нея. 10 секунди да я питаш нещо и пак се включвам в интервюто. Хайде, питай. Как се чувстваш? Прекрасно се чувствам. Купона е невероятен тази вечер. Това заради моята компания ли е? И не само. Има много хубава компания наоколо. Но и заради твоите, разбира. Има страхотен туалет. Благодаря ти. Без телефони, ей! Без телефони! Няма телефони. Добре. Ти като най-млад изпълнител тук на масата, Ангел Чо. Що да съм най-млад? Не си ли най-младия? Паньова на кой? Не на години, извинявай. Ама на години. Не на години. Така. Ти като най-млад изпълнител, сега ти кажи хубавото и лошото в Фен ТВ.
Не може да. Аз съм сигурен, че сега ще се оплачеш, че много малко ти въртят клиповете, искаш по 24 часа те да дадат. Не гледам телевизия, смисъл, не от участие. Ами да, нямам време да гледам телевизия. Няма гледай, не гледай мене, гледай в камера. А пък за въртенето въобще не мога да коментирам. Те даже на нашия шеф му бях казал да ме намалят малко по телевизията. Много ме дават. Значи аз искам да ви кажа, че на всеки един изпълнител това, което аз съм чувала, проблема му е, че не го въртят достатъчно по телевизията, обаче всеки един от нас съм сигурна, че не гледа 24 часа. Да. Разби живота ми, вземи лъжите си, на него ги кажи, дано ти вярва. Разби живота ми, върви си, чуваш ли, не вярвам на сълзи, не вярвам на лъжи. Разби живота ми. Панева, тя така е от групата на... Да, на народните изпълнения, на фолклора. Да, да. Думата, ето давам думата. Млада майка вече. Да. Сега като млада майка, как ще съчетаваш и пеенето, и майчинството, и ще гледаш мъжа си? Не, разбира се, трябва да знам сега. Всичко си върви наред, нали знаеш как е? Нови песни човек, имаш ли? Човек, има желание, разбира се, че може да си съчетава нещата. А ти какво не си доволна или какво си доволна от телевизията? Не, аз съм казала, че не съм доволна. Аз трябва да питам сега. Да. Доволна съм, разбира се, виж, Фен ТВ е такава телевизия, която, нали, обединява фолклор, поп-фолк, поп-музика, поп-музика, точно така, така че аз съм доволна, че ме дават по Фен ТВ, че има фулкорен блок, какво, Ангел? Исках да допълна, че да кажем, че това е единствената телевизия в България, която обединява тази музика. Да, разбира се, толкова да. Много стилове. Да, добре. Бяхте много... И съм ти доволна. Да, значи, общо взето да обобщим, всички сме доволни от телевизията, да пожелаем така дълги години да бъде полза на нас и на хората, нали, на нас, за да стигаме до хората, на хората, за да се забавляват чрез нашата музика. Питай Ваня, не сме питали нищо. Ваня, искам всеки един да каже най-скоро. Спомените му за първия видеоклип по Фен ТВ, кога се е излучило, какви съм спомен, каква е била тръпката. Всеки един искам да ми е да каже, това е много важно. Значи, Ангеле, мен не може да ме пита, защото... Така, не питам аз... тебе, нека първо Ваня добре, да отговори. Ето, нека Ваня да отговори. Между другото, втория клип, Котето, го снимахме в телевизията даже. Да, горе на Green Box, да. Ти ми е пусна за първи път. С екипа на Фен ТВ го снимахме. И котето избяга. И го гонихме. Това малкото бялото котенце. Ваня не искаше да пуска този клип. Да, аз бях там да ме напоспомни, че ми е пуснат. Не, Ангели, ти беше непознат тогава за мен. Кой беше ти? Къде си ти? Къде съм аз? Имам преди, че просто минах от там и видях за какво става прозвучат. И спомените какви са? Аз имам хубави спомени, ама общо заето тогава не знаех много... Не съм знаела за какво е ставало. Но особено... Всъщност ни го правихме на шега, то беше на шега тялата. Особено и като те качиха на турнето да водиш. Да. От първата песен, хоп на турнето на сцената. И като и по цял ден викам, бе, викам ни учител. Тя си спрятам хоро, даже по-добро от тебе. Да, благодаря ти. А кой ще гали котето любовно? Ела с мен да играеш на световно. Моето коте не е за игра, то е само за сериозни господа. Толкова много те искам. Искаш ли да правим любов? Виж колко часа е, човек. Утре съм първа смена, 6 часа на работа. Стига глупости, молец. Спи, миличък, говори по телефона.
Зе, аз към. Сега. Да, я. Айде, ми кажи. Айде, ми кажи сега ти нещо. Айде, кажи. Много ми е горещо. Аз си мисля, че на Фен ТВ, на телевизия Фен ТВ липсват малко предавания от по-друг тип, нещо от сорта на леко жълто предаване. Така си мисля. И кой да го води? Или дори да е нещо като реалити. Не, нямам глупости. Дори да е нещо като реалити. Всяка седмица, примерно, може да се излъчва част от живота на някой от звездите. Да, и аз бих завършил. Значи, скъпи спонсори, много ви моля, време е да се обърнете към нас, да направим едно реалити. Вие рекламирайте и ние ще правим предаване. Ангеле, ти какво искаш още да има в телевизията? Не, какво искаш да има друго? Освен музиката, която се върти. Какво мислиш, че трябва да се направи? С тебе някаква идиотщина да направим. Ама ни гледай мене, гледай камерите, забравя. Аз те гледам в очите, какво да гледам камерите. Вие не нужда да правите идиотщината, само физиономите ви, като погледнам. Какво мислиш, че и липсва? Те достатъчно всичко си има телевизията. Всичко има. Лого си имаме. Да. Звезди си имаме, популярната. Целият свят се гледа в NTV, аз където съм клас. Та година толкова части имах зад граничи. Това Палма де Мьорка, това Испания, Кюстендил. Това Валенсия, Кюстендил. Перник. Абе, Перник. Швейцария бях, в Италия бях. Насякъде в NTV гледат хората, не знам други телевизии вече. Аз съм съгласна с това, което каза Ваня, че трябва да се вкара някакво предаване. Не знам дали концепцията трябва да бъде много жълта, но ще бъде интересно за зрителите да виждат част от живота на звездите на Фен ТВ. Но реалният живот, т.е. така по някакъв начин, да, тип реалити да бъде. Да. Много да, реалният живот, то някакви ежедневни неща, които правят, за да покажат, че ние сме хора като всички останали. Според мен това са неща, които са много интересни на хората. И точно поради тази причина се така хубаво се тиражира жълтите вестници и са толкова интересни жълтите клюки, но там нещата се преувеличават и се преекспонират. А когато има такова предаване, където нещата са реални и идват от първо лице, тогава според мен ще бъде най-интересно. Ето, Ангел има и предложение за името на предаване. Звездите говорят. С Дамян. Чакай бе, звездите говорят. Да, ама Дамян. Ама то аз ти водещ. Ама аз ако трябва да го правя това, това знаеш какво означава? Полудно. Трябва да дойде сега. Примерно, ето дам пример. Идвам при тебе. Значи взимам сутринта с тебе. Звъните на вратата, влизаме, започваме целия ден с теб, вечерта излизаме заедно с теб, прибирам се заедно с теб. Да, аз лягам сутринта като стана, включвам и трябва да снимам как спиша. Това е. Значи, ето Дамян, то с концепцията на предаването, сега му става. И гледаш как спътва, как стават, как се обличат. Ти това искат зрителите да видят, човек. Ти представиш си сутринта, ако отворя вратата на спалната и Алисия спи. Не мога си го представя. Ама не, представи си го само това. И си чекат. Тя спяла като нормалните хора, представиш си? Я му спрете виното на Дамян, моля ви, така че много скъпо е. Внимай, да. Кой сте вие, извинете, утре ще ви кажа, сега се съвлечете. Мачкай на дансинга, масата щупия. Ох, ох, ах, ах, как изгоря. На горещите тела им дай вода. И до вкъщи изпрати ги, могат да се простудят. Фукото, врага, табу, житака. Панева, ти какво друго искаш да има в телевизията? Служби според леки? Мен... Не, добре, окей. Дамяне, без такива неща. Да. Дай да си говорим за музика и добре. За нас. Да. Добре. Ими, какво искам? Смисъл, може повече фулклор да се дава, малко повече. Не много, но малко повече, защото те са фулклорни блокове по час, нали? Може малко да се увържи това време, но... Там от обитола, кай што Драгор тече, майка жали ем плаче, од отро до вечер. Майка жали ем плаче, од отро до вечер. Десет години Фен ТВ. Твоята музика.
цвете за тебе от най-големия ти фен. Твоя обожател номер едно каза, че много те обича като певица, много като жена. Благодаря, много благодаря. Благодарявам ти го лично. Благодаря ти. Ама кой е този фен, да не си ти? Тайна. Надявам се тайна, да си ти. Тайна. Хайде, ще знам, че Дамян сега ще дойде. Добре. Моцка, Моцка, кой е това цвете, бе? От един фен. Ма какъв фен, бе? Кой е това фен, бе? Ами аз имам фенове, бе, човек. Не може ли да имам фенове? И сега сигурно искаш да го запознаеш с мен, така ли? Да, що не? Мома да го запознаеш с лявата ми, с дясната ми ръка. Та цвете, дай го тук веднага, дай го бега от тук. Айде, фенове, дам ни фенове. Оле-ле, ужасно. Хубава роза, откъде ти е? От нека фен на Ваня. Фенове ще дават рози. А шамари? Ай, приятна работа, нямай да не се завърташ около нея. Ами, сега аз лично съм участвал в едно турне на Фен ТВ. И аз в едно съм участвал. И аз в едно съм участвал. Но, но, в едно, чакай, вие имате... Не, имаше едно голямо. Аз съм участвал в две. Да, да, има, а, точно имаше така. Имаше в самото начало на телевизията, първите години, имаше едно турне, което пак така беше по градовете, но не ти беше толкова мащабно, колкото... Това беше преди... Може би доста години, преди 7 години може би. Имаше след това едно клубно турне, което беше по клубовете и последното беше най-мащабно, вече на стадион. Да, голямото на стадион. Да. Аз мисля, че тогава и всичките изпълнители, които участваха в турнето, беше адски положително с тях, да. Защото повече хора успяха да ги видят на живо. Но не само това, те мисля, че изпълнителите помежду си така намират нещо общо, ние рядко се събираме заедно. Ние рядко се събираме в истина. Всички така възрасти, нали? Защото имаше поп-фолк, фолклор, да. Също имаше българска музика, имаше... Естрадна музика, да. Имаше. Да, точно. Не, беше готино, наистина. Беше готино това, което каза Дамян, че тогава ние рядко се виждаме и тогава... Да, тогава беше. Тогава е най-добре. Според мен всички изпълнители, като се съберат и намират и нещо общо... А един изпълнител, когато излиза на такава сцена, се ошлайпа малко или много. Да. Така, че защото е много по-различно, нали, сцената. Ами, честно казвам, аз бях много впечатлен от цялото нещо, което се случи тогава, нали? Да похвалим господин Късъмов. Братя Късъмов. Братя Късъмов, да. Да, защото всичко беше организирано перфектно. Беше много добре, да. И аз се надявам тайно, че айде, на тази година отървахме. До година не знам, но под година поне е хубаво да направим. Да, аз съм много доволен. Не, отървахме турнето вече, няма турнето. 2010-та година съм много доволен, страхотно турне имахме също, клубно. Прекарахме си, мисля, 4 дена, беше невероятно. Радовете, хотели... Е, едно беше 3 дни, друго беше колко сега. Чакай, сега. 4-3 дни, да. 300 дни. Дискотеки, не говорим за клубни. Беше около месец. Около месец беше, да, около месец си беше много хубаво. Тогава бяхме всичките една група. Не, по-готино беше като сме всички заедно. Да, защото ние тогава то презачка. Защото тогава не бъдам да познаваш тебе, моето момче. Тебе ме познава. Естествено, все това е факт. Леле, гледай само това парче. Леле, ква резачка е, братле. Новата фурия в града. Най-добрата маска на века. Леле, гледай само това парче. Леле, то презачка е, братле. Новата фурия в града. Най-добрата маска на века. 6 години Фен ТВ. Алисия, чест ли е, че ти, Джордан и Стефани стартирате клубното турне на Фен ТВ? Разбира се, че е чест, но това определено е правилният избор. Много се радвам да ни чакат с нетърпение всички фенове. Обещаваме много да ви забавляваме. Все пак вие ще бъдете първите. Чакай, върни, исках друго да кажа. Все пак вие ще бъдете с първите. Това е Ангел, иска да влиза в басейна. Аз много клопачки търси. Много плувам, клопачките ме чакат. Тук в момента искам да ви кажа, че е минус 20 градуса в момента. Какво да пожелая на Фен ТВ? Да пожелая да са живи и здрави, да така още много години да радват всички зрители. Да върват нагоре. Първите 7 години са най-важни, те са ги минали, щом са ги минали, те са доказали. И... Поднаучили сме се някои неща. Да, разбира се, понаучили сте се. И така като хода по участие, като слушам хората, наистина Фен ТВ има много голям успех, много се гледа насякъде, всички така и се радват на телевизията. И факта, че като върва по улиците, ме забелязват и ме познават и ме знаят за толкова кратко време.
и ми се радват. Това го дължим единствено на Фен ТВ, на телевизията. Ангел Чудопета, Хлапачка е много готина. Ако Хлапачка так си дръска шоленага, изслуши майки Лоле твърдо на сенага. Каква жена е да не сена, каква жена. Фолклор. Номинации за изпълнителка 2009. Румяна Попова. Ана Мария. Гуна Иванова. Радостина Паньова. Ива Давидова. Добър вечер на всички. Фолклорна изпълнителка за 2009 година. Радостина Паньова. Здравейте и от мен. Супер много съм развълнувана. Благодаря на Ара Мюзик, на Виктор Касъмов, на моето семейство, че повярваха в мен и ми позволиха да доразвия фолклора и да накарам все повече млади хора да заобичат народната музика. Поп-фолк. Номинации за изпълнителка 2009. Емануела. Алисия. Ивена. Софи Маринова. Теодора. Поп-фолк изпълнителка на 2009 е Алисия! Честно да ви кажа, не очаквах тази награда да попадне при мен. Но наистина много ви благодаря за това, че сте гласували за мен. За мен е огромно щастие, не мога да изразя даже точно какво. Благодаря на Фен ТВ и на Ара Мюзик за това, че промотираха песните и клиповете ми по най-добрия начин. Искам да посветя тази награда на всички хора, които гонят целите си, не се отказват за нищо на света и не позволяват дребните камъчета по пътя да ги спъват и да обръщат тяхната каруса, както се казва в българската поговорка. Браво! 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 Най-накрая едно хубаво момиче! Браво! Браво е! И ти като мъжете, обичаш ли я? Да, обичам я. Ти обичаш ли го? Разбира се. Нека Господ бъде с вас! Айде, най-накрая! Спуко, бе, това е сестра ми. Ари, бе, ари, бе! Паньова? Да, Паньова. Ти съм по-така. Ти си много, така се, още по-хубава си станала, Паньова. Един дует да направя така с тебе, да влезе в другата ни телевизия. Подкарала Гана Говедата. Другата ни телевизия. Фен Фолк ТВ, да, нова телевизия. В която ще се излъчва само само фолклор, ще се излъчва и това е много хубаво, защото ето ти искаш, имаш желание да направиш фолклор, песен. Значи аз само искам да поясня, аз народно не мога да пея, освен в триото да играя овчар, нали? Да подвиквам покрай овцете, ще бъде дял. Ей така да се... Алисия, кажи нещо за финал. Да сме живи и здрави всичките, да имаме късмет да попадаме на хубави песни, хубави текстове, да имаме късмет с режисьорите, за да имаме и хубави клипове. Оттам нататък да напълним телевизията и хората да се радват на това, което правим ние. И телевизията по-дълг живот, пък и хората, като седнат да гледат телевизия, да могат да седнат, да си поплачат, да се позабавляват и изобщо всички да бъдем много щастливи. Ангеле? Ами, тя Алесия каза. Нещо кажи. Аз искам да пожелая, говорихме много неща, но да пожелаваме зад наистина за тези хора, които работят за Фен ТВ, на целия екип на Фен ТВ, да са живи и здрави, да ни подкрепят, да ни обичат, да ни вдъхновяват, да работиме все повече и повече.
и да ни въртат много яко под Фен ТВ. Да. Така. И аз от името и от твое име, да ни? Но аз мога да затворя така разговора. Пожелавам на телевизията на 20-та година пак да седнем, пак да си поговорим. На 20, след 10 години. И да изглеждаме пак сега, както сега. Аз след 10 години ще бъда на колко трябва, Ангеле. Кайде. Да, точно сега няма значение, така. Аз пък искам да пожелая на всички изпълнители от тази телевизия да се обичаме малко повече, да си признаваме малко повече един на друг нещата, такива каквито са, да може да си помагаме, разбира се, взаимно. И най-накрая един път завинаги да се разбере, че в едно нещо, когато се работят много хора заедно и на куп, то върви нагоре. Когато почнем да се делим, нищо няма да стане. Това е. 10 години Фен ТВ. Твоята музика.